стъпки на вратцата. Видимостта е превъзходна. Да се наслаждаваме на пейзажи. Е, он е зъбър, виждаш ли го горе? Да. Там съм се качвал. Над него? Да, и под него и над него. Браво. Отдолу има една поляна. Много е красиво. И за финал се снимам на фона на вратцата. С това приключвам днешния филм, евентуално ако остане екранно време, ще снимам някои по-природни забележителности на града Враца.